се пренасяме на стадион Христо Ботев в Благоевград, уважаеми зрители на Диема Спорт, където ще започне изключително богатата програма на днешния футболен ден. Доста промени има и в двете единесетърки спрямо последните двубои, които изиграха и Орлецата, и Болярите. Тези промени ще дадат резултат в днешния ден. Двубоят вече започна. Станислав Костов, сега добър пас на опитният атакуващ футболист към Иван Тасев. Той е с добро центриране и това е 1-0 в полза на Пирин. С това остро подаване затрудни максимално принц Баке, който със сигурност имаше как да отиграе по по-добър. Пасът на Иван Тасев бе в такава зона, в която всяко едно докосване до топката може да я прати в мрежата на Кристиан Секулич. От това след малко сега атака за етър, възможност игре, да! Какъв пропуск за гостите. Иван Василев с страхотни действия, който не успя да си обработи топката по най-добрия начин и даде условия за контратака. Аюпа Бул, пасте към Иван Тасев, той е изключително бърз. Тук добре затворен Иван Тасев, въпреки това намери пространство за удар. Добра намеса на Иван Василев. Друго продължение избраха гостите. Жоким Кърсело, той има много силен удар от далечна дистанция. Точно това виждаме сега, страхотно спасяване на Максим Ковалев. Спокойно може да си сменя местата и да обърква отбраната в Виолетово, тъй като всеки е взаимозаменяем. А в този момент чуваме и последния съдийски сигнал за първите 45 минути, който пък замени Аюпа Бу. Иван Тасев отдясно, Данил Полонски отляво. Станислав Костов и Юго Комано също в предни позиции. 4-4 при тази атака. Дисло Тумба пита с топката. Какво ще избере финландеца? Пас по земя към Шахразин Бухуда. Още една града. Има ли добавка на Иван Василев? Страхотно спасяване на Максим Ковалев. Но бе спрян от Ковалев. Георги Александров и той дълбоко в половината на Пирин. Опита и намери Шахридин Бухолда. Дали пък атакуващия полузащитник не бе в положение на засада. Сега флагът е ниско долу. Подаване към Иван Василев и топката е в мрежата. 1-1. Ето, че крепостта на Пирин рухна в 62-та минута. Поредното многоходова атака даде резултат този път и Максим Ковалев нямаше какво да направи. Иван Василев, а тук по-скоро изглежда, че няма как да има засада, тъй като поне от това повторение изглеждаше така, че Андрей Йорданов покриваше. След това и с доза късмет Иван Василев успя да преодолее Максим Ковалев. Разбира се, попадението ще бъде прегледано. Поста! Много нападение на болярите. Тибое, пас към Жоаким Карсела. Ето го пълният обрат, казах ви. Ако продължава по този начин двубоя, етер може да достигне до 3 точки. Поне към момента е на път да го стори. 65-та минута, страхотен гол на Жоаким Карсела. В рамките на 3 минути Александър Бабич. Още веднъж Жан-Марк Тибое. Добър пробив. Качи топката на крака на Жоаким Карсела и белгиецът с изключително трудно и технично изпълнение. Я прати за втори път не спасяемо във вратата на Максим Ковалев. И ако до 62-та минута изглеждаше така, сякаш Максим Ковалев може да спаси дори Титаник от потъване. Сега за Иван Тасев. Само до този момент. Дисло Тумба пита сега. Има подкрепа на трима свои съотборници. Продължава пробивът на финландеца. Още една добра намеса на тази топка. Изглежда по-удобна за човек с силен ляв крак, какъвто е Шано. Именно той се засилва. Тук сякаш не успя по най-добрия начин да чукне топката. За Йоан Маринов. Това е дебют в професионалния футбол.
Още едно младо момче от Академията на Етър. С първи минути в елита на българския футбол. Арно сега в наказателното поле. Теклече удара на Арно. Какво попадение! Ето, че Пири стига до равенството в 93-та минута. И още няколко секунди пред Орлецата в опита направят и обрата. Имаха нужда точно от подобно изпълнение. Великолепно изпълнение на Арно. Голът е потвърден. Играта продължава, докато ние виждаме още веднъж фантастичното изпълнение на десния защитник на Пирин. С левия крак, право в горния десен ъгъл. Не спасяемо за Християн Секулич. Банов вече бърза. И в този момент чуваме последния съдийски сигнал –